Здравейте, уважаеми зрители! Днес разговаряме с Рустем Мурад. Той е добре познат. Той е личност в Карловска община и защо в региона на Подбалкана. Повода да направим днешното интервю е това, че вчера мина Общинската конференция на ДПС и за седми пореден път господин Мурад е избран за общински лидер на ДПС. Господин Мурад, как протече конференцията и въз основа на какво ви гласуваха за седми път доверие? Конференцията протече много стегнато, много градивно. Като не беше спестено нищо и на присъстващия народен представител господин Джевдет Чакъров, и на себе си не сме си спестили нищо, като сме изтъкнали дейността на партията в общината и по населени места, пропуски, какво сме постигнали, какво сме загубили. Направихме анализ на изборите, на последните, на предишните избори, защото мандата е 3 годишен и отчето изборните събрания за 3 годишния мандат. След това се пристъпи към гласуване. Очаквах, надявах се, даже призовах да бъде предложен друг за председател на Общинския съвет, но нямаше други предложения. Всички искаха ние да продължим в предвид на тревожното състояние, което е не само в партията и в общината. Мисля, че не е спокойна обстановката и на национално ниво не е спокойна. И поради опита, който го имам, и поради изградения начин на работа в самата организация, предпочитаха да остана аз отново председател на Общинския съвет и да продължим в същия дух. Защото и вие сте свидетели, че ДПС е била винаги градивна партия в общината, никога не е предизвикала раздори, никога не е предизвикала някакви напрежение, възникване на напрежение. Напротив, ние сме се старали да потушаваме напреженията, за които имаше наченки в общината. Казвате, не си спестихме нищо. Казахме си и доброто, и лошото. Кое беше доброто и кое беше лошото? Не остана ли малко ДПС в участието си в изборите на заден план? Не беше ли малко деактивирана в община Карлово? Не, ДПС не беше деактивирана. ДПС си имаше кандидат за кмет на община и общински съветници, и кандидат за кмет в 2 населени места в Розино и Христо Даново. Не сме останали деактивирани, просто имаше стремеж от другите партии да бидаме неглижирани и стикани в страни. Напротив, ние увеличихме нашите гласове за общински съветници с 180 човека. Хората ни познават много добре и това, което се говори по нас адрес, не им повлия, защото ние сме постоянно сред хората. Ние не се явяваме само по време на изборите да се срещаме с тях. Минимум един път се срещаме в месеца с хората от населените места. Когато има проблеми, те другите партии не ги търсят между изборите. Между другото, нашите хора са сред тях и те ни търсят нас. Тъй, че не беше деактивирана партията, напротив, бяхме в кондиция. Първият тур мина, вторият тур нашите хора ги призовахме да гласуват по съвест, за когото искат. Твърденията, че сме били активни анти някого, не беше така. Ако бяхме анти, резултатите щяха да са други. Но това послужи за оправдание на някои, за някакви отношения към ДПС, но това са вече минали неща. Спечелилите имат правото да управляват както си мислят, както си знаят. Чувствате ли се обиден? Не се, че съм обиден. Вие ме познавате много добре в историята на ДПС. Ние никога не сме си позволяли да атакуваме някого на личностна основа. Винаги, когато сме говорили на избори, сме посочвали слабостите и положителните неща. Ние по време на изборите, както и по всички партии в общината, посочваха добрата работа на господин Кабай Иванов и посочих всички, натрътваха, че е добра работа в общински център в град Карлово и всички казваха, че ще направят възможното за този мандат да има развитие и в населените места. Господин Кабай Иванов много точно говореше, според неговото разбиране, че инвестиции ще има в населените места и като посочва, че средствата за инвестициите ще са от оперативна програма развитие на селските райони. Той именно това визираше, извинявайте, че ви прекъсвам, тъй като наистина селата бяха останали малко на заден план заради затворената програма селски райони. Сега се очаква да бъде отворена и по селата наистина да има инвестиции. Да, така е, но освен оперативна програма, нали знаете, че има и бюджет на общината. В момента
бюджета на... Той предишни години е било така. Бюджета на общината също е било... Средствата са били съсредоточени в Карлово. Сега в момента пак отново е така в община Карлово. И аз го посочих в едно мое изказване, че аз тук не виждам вина на господин Кабаиванов. Кабаиванов са му такива вижданията за развитието на общината. Той честно си говореше откъде ще идват средствата. Аз се изненадах на другото, че другите партии, всички други партии говориха обратното, че ще направят възможното да има средства за общината и за другите населени места. Защото вие виждате другите населени места в какво изостанало състояние. Само с оперативна програма няма как да тръгнат населените места, останалите. Възникна напрежение на приемането на бюджета от предложението на нашите общински съветници да има средства отделени от бюджета, предвидени по републиканския бюджет и за други населени места. Ние предложихме на 4 места да има, като призовахме представители на останали населени места да предложат и от други населени места, като бяхме обещали, че ще ги подкрепим при гласуването. За моя изненада, даже хора, живеещи в селата, не гласуваха за нашето предложение. Как си го обяснявате? Нямам обяснение, аз не мога да го приема, разбирате ли. Не може да живееш в населено место, например в Розово, и в Христо Даново, където има общински съветници, и в село Василевски, където не бяха предложенията, те не бяха за някакви големи суми. Значи бяха за по около 120 хиляди лева за 2 населени места и 50 хиляди лева за Василевски. Нямам обяснение просто за това. Да има предложение, че в общината трябва да се направят, в населеното место трябва да имат инвестиции и ти да не гласуваш за собственото си населено място, след като знаеш какви са проблемите в населените места. В село Розино, вие знаете, че е едно от най-големите населени места в общината. Няма една спортна площадка. Аз лично, понеже съм получавала много оплаквания от много младежи от Розино, без значение дали са мюсюлмани, християни, роми, на мен лично ми е дадено уверение, че там ще бъде изградена такава спортна площадка. Как? Чрез проекти. Откъде? Кои проекти? От европейски програми, не знам, те първа ще се кандидатства. Казвам това, което съм чула и попитала. Аз пак ще ви кажа, европейски проекти са добро средство за финансиране, но тая мантра, че по европейски програми населените места ще бъдат оправени, може би ще бъдат около 5-6 села, които бяха посочени от господин Кабаиванов, че имат проекти за... Аз разбирам какво имате предвид и съм напълно съгласна за вас, но веднага ви репликирам, че нека да не забравяме, че Кабаиванов завари много лошо наследство и много милиони дългове, натрупани от бившия кмет на Найден Найденов. Аз не го обвинявам за това нещо. И виждам добрата му работа. Аз не го защитавам, просто припомням, че страшно много дългове трябваше да се изплатят. В една посока мислим с вас. Аз не казвам, че Кабаиванов работи лошо. Но би трябвало да се обърнат по-голямо внимание и на останалите населени места. Ще сезираме кмета също за това нещо. Кажете ми в каква линия на политика работят вашите двама общински съветници от ДПС. Какво им казват хората? Казвате, веднъж на месеца се срещаме с хора, които са наши симпатизанти и членове. Основните проблеми виждате навсякъде инфраструктурата в какво положение. Младите хора няма просто къде да отидат. Почти във всяко населено место срещи са ни с млади хора. Всичките отбелязват, че виждат доброто, което става в Карлово. Искат развлечения. Искат и развлечения, искат и къде да излезат майките и да седнат и децата им да си поиграят на някоя детска площадка. Или младежите да излезат и да спортуват на спортна площадка. Или когато пътуват по улиците, да не ги страх да върват по улиците. В Левски вие снимахте там един път, видяхте какво е положение, сега още по-зле. Сега нормално ли е? За мен не е нормално и аз не го крия да го казвам и винаги съм го казвал. Нормално ли е в тези времена хората да не могат да се влезнат в къщите? Нормално ли е да не могат да минават по улицата, да си остават колите на 200-300 метра от къщите? А в същото време, вие знаете, да са предвидени 220 хиляди, дам ви пример, 220 хиляди лева от бюджета за паркинга, който е срещу пазара. Какво ще да стане, ако този паркинг беше отложен, да кажем, за до година? В какво състояние е този паркинг? Според мен не е в лошо състояние. И ние предложихме нещо много рационално и вместо да има предложение от обратната страна как да се реши проблема, срещна се един твърд отпор, който не е градивен.
Това, че ние сме го предложили, какво лошо ли сме направили. Ние де-факто откликваме на желанията на нашите хора. Това, което сме го говорили и ние го предложихме с най-добри намерения, между другото. Не сме имали намерение да се конфронтираме или нещо друго. Ние имахме и следващото предложение, но след като не се приема, даже общински съветници бяха введени в заблуждение от бюджетарката на общината. И ако не бяха введени в заблуждение, аз не знае дали нямаше да бъде прието нашето предложение. Какво беше то? Значи, тя заяви на зададен въпрос от господин Стоев дали могат да се пипат тези обекти по бюджета. Тя заяви, че е забранено. Не е така. Закона за публичните финанси казва точно обратното. И наредбата, че Общинския съвет определя обекти, за които ще са. И не зная защо предизвика така бурна реакция от останалите. Аз мислех, че трябва да се стигне до разбирателство, ако не всичките пари, ние понеже предложихме всички пари от бюджета да бъдат отделени за останалите населени места. След като другите населени места не излязаха с предложения за тях, можеха да се отделят тези около 200 хиляди, които ние предложихме от, да кажем, например, от този обект. И те да предложат откъде и да се направят тези места. И мисля, че това ще да е една добра стъпка. Не говоря за ДПС, говоря общо за общината. Защото такъв ще да бъде проблема. Нашите хора са само двама общински съветници. Ако бяха гласували, да кажем, общински съветници 7, да кажем, от ГЕРБ. Например го казвам. 7. Нема представителя на ГЕРБ от Христо Даново не можеше да каже на хората: да, ДПС предложиха, ама ти са само двама. Ние с наши 7 човека бяхме хората, като определихме, че трябва да бъде инвестицията там. Аз пак го заявявам и подчертавам, че когато има предложение от други партии, независимо коя е, за инвестиции, за доброто развитие на всички населени места, ние ще го подкрепяме. Ние нямаме намерение да пречим на работа на кмета, на кметската администрация, но е хубаво да не се признае правото и на нас, да имаме виждане и да даваме предложения за работа. Господин Мурат, в най-голямото село с мюсюлманска общност Розино има нов кмет. Разбират ли се вашите общински съветници с него? Той слушва ли се в предложенията им? И изобщо населението на Розино как възприема новия кмет, господин Шаламанов? И след като избра, значи по-голямата част от населението го избраха него за кмет. Очудващо, аз питам, защото той не беше кандидат на ДПС, той беше кандидат на съвсем друга политическа формация. Хората го предпочитаха него по една или друга причина. Скоро време ще разбират кого са избрали. Смисъл? Смисъл, човека, понеже не го познаваха толкова добре. Вие като общински лидер проведохте ли вече разговори с него? С него ние се познаваме отдавна с господин Шаламанов, ние сме водили разговори с него. Вашата оценка за него каква е? Аз не приемам някои негови виждания за развитието на селото и съм му го казал директно. Имаше на последното заседание, което се проведе, имаше едно негово виждане по някакви лични взаимоотношения за докладна да бъде оттеглена на човек, който има пълното законно право за един имот за придобиване. Той без някакви обяснения искаше да бъде отменен, да бъде оттеглена тази докладна, но общински съветници приеха друго решение. Има виждания като го виждам, да ограничи продажбата на земеделска земя на хора, които има желание да закупят. Между другото, тази легенда върви, че се разпродава земеделската земя, че общината остана без земеделска земя, но желание за закупуване на земеделска земя имат хората, които имат наблизо земя или искат да се развият земеделски бизнес. В тази връзка, като говорим за земи, знаете ли, скоро господин Шаламанов в първото си интервю за Карлово ТВ ми каза притесненията си, че голяма част от хората в ромската махала, там предполагам има и мюсюлмани, голяма част от тези хора са построили имотите си на чужди, къщите си на чужди имоти и той няма намерение, разбира се, да стига до бутане на къщи и до ексцесии такива, на каквито станахме свидетели в България и хората да остават бездомове, но вие мислили ли сте, говорили сте в тази насока как могат да се узаконят тези къщи, да се освободят тези чужди имоти, защото всичко това е незаконно? За узаконяване не знам как ще стане узаконяване на къщи, но
Единственият изход е тези земи да бъдат закупени от собствениците. Ако тези хора не искат, които са собственици тези земи, не искат да ги продават? Ако аз не знам защо няма да искат, защото те в момента не ги ползват тези земи. И вие знаете какви неща ще възникнат, ако тръгнат те предявят желание да ги бутнат тези къщи. Аз вина не виждам само хората, които са строили. Къде е била властта, когато са строили? И аз това попитах, обаче никой не ми отговори. Преди това е било преди много години. Да, и ако забелязвате доста къщи, които се строят, т.е. сега в момента в различни населени места се строят, те се строят покрай главните пътища. Нима не виждаме, че се дигат основи, нима не виждаме, че се дигат къщи. Защо не се реагира да се спре? Ако се спре на време, да кажем, когато са започнали основата, няма да се стигне до такива ексцеси. Господин Мурат, прехвърлям ви на национална тема. Как ще коментирате решението на отцепника от ДПС, доскорошния лидер на вашата партия, да създаде партия ДОСТ? Как разчитате вие лично тази абревиатура, която вчера официално обяви Лютви Местан? Тази дума е много хубава дума, като съдържание. Но мисля, че избора... Не е ли антибългарска тази дума? Аз това исках да продължа нататък. Тя съдържанието не е антибългарска, тя е приятел. Но това го виждам като една провокация към българското общество. И може би и аз мисля според мен, че това е търсена провокация. Въпреки че техни представители заявяват постоянно, че ще бъдат българска партия, постоянно дават знаци на Анкара, че те ще са турска партия. И не знам какво целът, не ми е ясно. И това е... Под давлението на Ердоган. Не мога да кажа, защото за да твърдиш нещо би трябвало да го знаеш. Но крачките, които предприемат, навеждат на тази мисъл. И много интересно ми беше, когато хората около него заявяваха как те са били в ДПС, за да променят политиката. Почти нито един от тези, които заявяваха, че ще променят политиката, не са били членове на ДПС. Как променяш партия, на която не си член? В нашия регион има ли хора, които се поддават на тези провокации и на политиката на Лютви Местан? От събранията и срещи с хората, които сме направили, никой не приема неговата постъпка, защото не може да си бил толкова време в ръководството на ДПС, не може да си бил 3 години председател на ДПС и ако си виждал слабост в ДПС, защо не си го отстранил? Ти си участвал в провеждането на тази политика. Де-факто си част от тази политика, която се провежда и изведнъж в един момент ти заявяваш, че не си харесвал тази политика, виждаш ли? И аз ще направя друга политика, друга партия, която ще проведа политиката, която искам. Той от много години е в ДПС. Появиха се информации, че емисари на господин Местан обикалят регионите с засилено мюсюлманско население, имам предвид Родопите и Кърджалийско, и едва ли не използват силови методи, за да минат хората от ДПС към новата партия ДОСТ. Тук в Карлово има ли някакви такива наченки? Някой да ви се оплакал? Не, в Карлово нямам такива наченки. Имам приятели, които са Родопската яка надолу, които ми заявяват, че имало обаждане, имало натиск, но аз не съм присъствал на такива неща и да мога да говоря конкретно къде и как не мога да кажа. Тоест, общинското ръководство на Карлово, на ДПС, твърдо остава зад Ахмед Доган? Ето не зад Ахмед Доган, а за ДПС. За ДПС. Ние сме още от началото с ДПС, одобряваме нейната политика, с помощта на ДПС сме помогнали на много на наши хора, защитаваме техните интереси и не виждам защо да тръгваме с някой друг, който създава някоя друга партия. Между другото, това не му е първата партия, която напуска. Вие знаете, че той е един от създателите на СДС в Момчилград. След 5-6 години се премества в ДПС, сега отива в другаде. Има една дума, веднъж предадеш ли, почваш да предаваш вече. Предателите не са обичани никъде. От никого не са обичани, защото те приемат в един момент, но те знаят, че си предател и очакват от тебе пак да предадеш. А вие лично каква прогноза давате? Ще просъществува ли през годините? Ще се превърне ли в сериозна политическа формация новата партия ДОСТ? Аз считам, че съдбата на тази партия ще е същата, както на всички останали, които преди това бяха. Те са, мисля, че около 5 човека не просъществуваха, нямат някакво трайно присъствие. Да кажем, че няма да имат никакви хора с тях, значи да се заблуждаваме.
ще има хора, които са зависими от тях, преди всичко на друга основа, не на политическа. Към момента партията на Касим Дал, която е с залязващи функции, е така неофициално обявена за любимата партия на Ердоган в България. Смята се, че новата партия на Местан ще се съревновава с Касим Дал за вниманието, влиянието и парите на Ердоган в България. Те се сравняват де-факто, но се сравняват и за същите гласове, които се сравнува и Касим Дал. Тъй, че някакво развитие друго за отцепване на гласове от ДПС едва ли ще се случи. Тоест няма възможност и вероятност хората от ДПС да тръгнат след Лютви Местан масово? Не, няма никаква възможност масово да тръгнат. Пак ви казах, ще има сигурно хора, значи да се заблуждаваме, ако кажем, че няма да има, но те няма да са на политическа основа. Каква ще бъде вашата политика и какви ще бъдат акцентите в работата ви като общински лидер на ДПС през следващите 3 години, през този настоящия мандат, и кога ще има вече заместник-председатели на ДПС на общинско ниво? Заместник-председатели ще има на едно от следващите заседания на новоизбрания общински съвет. Такава е при нас процедурата. Новоизбрания общински съвет, който се състои от 19 човека, ще избере заместник-председателите. Политиката няма да се различава от това, което до сега провеждахме. Винаги сме били конструктивна партия, винаги сме откликвали на добрите неща, които се случват в общината. Доколкото има възможност, сме помагали в осъществяването на тези намерения, независимо кой е бил, дали сме били участници в управлението или не сме били. Тъй ще продължавам в същия дух. Стараем се да бъдем близо до нашите хора, да им знаем проблемите и заявявам, че ние може пак да предизвикаме някакви реакция в Общинския съвет, но ще продължаваме да искаме да се случват нещата и в селата, и в населените места. И аз го заявих, тези неща, които ние искаме да се случват, няма да се ползват само от мюсюлманите. Те са една неголяма част от общото население на тези населени места. Тези неща, които искаме да се случат там, ще се ползват абсолютно всички, независимо какви са по народност.